Започва обичайния неделен протест, в който ние изразяваме исканията си и основно недоволството си от управлението на държавата през последните 24 години. Миналата неделя обявихме, че искаме финансова ревизия на ВиК. До миналата неделя трябваше да има отговор от ВиК, писмен, по всички поставени от нас въпроси. До тази неделя този отговор го няма, въпреки че в петък се обадиха от ВиК с извинения многократни за забавянето, тъй като са били в командировка хората, които е трябвало да напишат отговора. Но какво е притеснителното? В града се говори, че ВиК е черната каса на всяка партия. Че именно за това сметките за вода са високи, а не както казват те, 80% загуба на вода, което е много смешно, ние трябва да плуваме във вода. Също така, знаем, че тръби се вадят и се дават на скрап. Един от въпросите, който зададохме и искахме да ни се отговори писмено, е на какъв принцип е избрана фирмата, която да се занимава с това и на каква стойност ще бъде извършено. Това, което вчера пристигна при нас като сигнал, е за 1800 броя здрави водомери, които не са забранени и някой иска да ги бракува. Защо трябва да се направи това? И в чийш джоб ще влязат тези пари, ако евентуално се продадат на черно? Защо ВиК е вкарано в заеми, които са с лихви над средните за бранша? И много други въпроси, поради които ние искаме финансова ревизия с участието на граждани. И ако бъде отказана такава финансова ревизия, това ще бъде гаранция или сигнал, че там наистина се извършват колосални кражби. Нашите протести продължават с основните си искания, за които са причината за мизерията в България. Защото не тока, не водата, не данъците са тази причина. Не, че трябва да оставим така наречените управляващи да си увеличават сметките неоснователно. Но основната причина за бедността и мизерията, в която живеем, е това, че държавата се краде. Краде се отвънка, краде се отвътре, краде се благодарение на политици, които обслужват колонизатори чрез корупционни такси. На нас ни писна от подобен вид управление. Затова ние продължаваме да искаме, знаете, изпратихме писма и до областна администрация и до главния прокурор на Република България, с които искаме да бъдат анулирани концесионните договори за природни ресурси, за минерални води, чрез които милиарди изтичат като печалба от държавата ни всяка година. Т.е. те се крадат тези пари. Смятаме, че трябва да запушим дупките, откъдето изтичат нашите пари, ако искаме да си възстановим предприятията и да отворим нови работни места. Само така можем да се справим с безработицата, да се справим с ниското заплащане и с ниските пенсии, които извеждат хората на улицата. Вместо това, нашите политици от различни цветове всеки ден се карат по медиите какъв трябва да бъде данъка, как трябва да се напълни държавната хазна. Когато заплатата ти е 0, какъвто и данък да сложиш и 100% да не можеш да напълниш бюджета. Не може да сме родени в една държава, богата на природни ресурси, Господ е дал това да се разпорежда с него и да бъде ползвано от цялото общество. Вместо това, услужливите ни политици помагат това нещо да се краде извън държавата, а на нас не се обяснява как трябва да плащаме такива и такива данъци и такси. И тук преди малко дойде един господин, който излиза с предложение и смятам да видим как може да се оформи и къде да се изпрати. Хората, които са без заплата, т.е. хората, които са безработни, не трябва да плащат никакви данъци. Трябва да си освободен. Ако държавата не ти осигурява на тебе прехраната, защо трябва да ти иска данъци? Или поне местните данъци, такса след, данък сгради и така нататък. Така, след анулиране на концесиите или отваряне на концесионните договори да се установи кои са виновните
за вкарване на държавата в този фалит и да бъдат подведени под отговорност и също да им бъде забранено да участват в политическия живот на държавата. Следващото искане е смяна на системата. Основно визирахме смяна на изборния закон и тук е мястото да кажа, че гражданския контрол играе съществена роля в тази смяна на системата. Ще искаме да се направят групи от граждани, които да могат да контролират всяка обществена дейност. Ето примера с ВИК, това е вид граждански контрол. Да могат да влязат наши специалисти, които да контролират и да осигуряват нужната прозрачност. Тези групи трябва да работят на ротационен принцип, т.е. да са сменяеми, да работят с доброволен труд, но ще искаме да се прокара закон, как по примера на Германия, в който да се казва, че всеки открил корупционна схема получава 10% възнаграждение от разкритата схема. За България може да бъде 12%. Това да бъде стимул за всички граждани, не само тези, които се включват примерно в граждански организации или под формата на група за контрол, а индивидуални граждани, които искат да сигнализират. Трябва да имат стимул да го направят и да попаднат под защитата на закона, че няма да бъде навредено, ако са разкрили някакви секретни документи. На това му се казва активно гражданско общество. Също гаранция за това, че сме сменили системата, ще бъде, когато успеем да постигнем създаването на национална програма с националните приоритети на България. Това да бъде дългосрочна програма за 50 години или 30, 40, 50, може и повече. И тази програма да бъде рамка за всяко правителство и всеки парламент, а не всеки да си прави каквото иска. Или един месец да обещава, 4 години нищо не прави. Общо взето така се получава 24 години. Така, примерно за селското стопанство, преди малко също дойде един господин с предложение, че селското стопанство трябва да се дават субсидии само до 5000 декара. Защо някой, който има 1 милион декара, трябва да му се дава субсидия, а дребният земеделец не може да си развие стопанството? Така, основно за изборите. Ние сме ги обявили за нелегитимни и продължаваме да ги обявяваме за такива, защото не се създадоха законите, които да гарантират прозрачност, да гарантират, че ние избираме тези, които после влизат в политиката. Но какво можем да направим? Бяхме обявили бойкот, оказва се, че бойкота не е изход, защото по българските закони дори 100 човека да гласуват, изборите ще бъдат легитимни и съответно всички останали гласове на негласувалите се разпределят пропорционално. За разлика от други държави, където задължително трябва да излязат поне 50% от населението, за да се признаят изборите. Примерно в Сърбия така е било, 7 пъти са гласували, докато най-накрая се изберат кой да ги управлява. А в България нов лост, който явно някой предварително се е усетил, че на хората до тук ще им дойде и няма да искат да гласуват, и са си подсигурили, че и 5 човека да излязат, това си е легитимно. Затова какво можем да направим пък ние? Значи оказва се, че трябва да има по-голяма активност на изборите от нас, но призоваваме всеки, който има желание да се записват като наблюдатели, като застъпници, няма значение в кои партии, просто да има по-голямо участие на граждани в избирателните секции, за да следят изборния ден. Ще бъде нещо като тренировка за първите честни избори. В края на изборния ден можете да вземете копие от протокола, който се оставя, за да се направи справка дали в тази секция съответстват гласовете, които са отчетени по-нагоре. Ние продължаваме да оставаме на равно разстояние от всички политически партии, т.е. няма да се идентифицираме с нито една, но ще следим за техните дела и най-вече и за техните предизборни обещания. Този път предлагам да направим среща с абсолютно всички кандидат-депутати, които ще дойдат в града, и на всички да бъдат зададени еднакви въпроси. Ще ги попитаме дали те са склонни да подпишат морален обществен договор, така както правят активистите излезли от улицата, от гражданските движения в момента, които ще се кандидатират които ще се кандидатират за депутати.
Този договор, морален обществен договор, няма никаква юридическа стойност, но той има морална стойност. Искаме да, това ще бъде също вид гражданска активност, която да ги стимулира да работят за България. Нека да видим кои от кандидат-депутатите се ангажират да прокарат гражданските искания от улицата и кои от тях просто ще се така лекичко ще заобиколят въпросите. За изясняване на списъка с въпроси предлагаме да се направи обществена дискусия, на която да уточним този списък с въпроси. Какво друго можем да призовем? Не гласувайте за партии, които са участвали и които имат вина за това, че България е докарана в пълен фалит. Всички, които са управлявали през последните 24 години, са виновни за това състояние на държавата. Също така не гласувайте за техните сателити. Вие сами може да ги различите кои са, но като пример мога да дам партията на Кунева, което е преименуваното НДСВ и благодарение на която България е поставена на колене. И друг сателит, това е партията на Слави Бинев, който като евродепутат гласува против интереса на българския народ, защити американските интереси в Европейския парламент, като гласува за прокарване на шистовия газ. А вие много добре знаете, че шистовия газ трови водата на Добруджа и на цяла България. Така че този човек да се представя за гражданин и за работещ за националните интереси е просто смешно. Търсете личностите в партиите, но внимавайте покрай неопетнените личности, неопетнените да не бъдат прокарани и старите мошенници. Тоест, ние ще се стремим да подкрепяме конкретни дела, а не конкретна партия. Ще бъдем готови винаги да работим с всеки, който работи за България и винаги да изобличим всеки, който работи против националните ни интереси. Сещам се за Явор Гечев, мисля, че му беше името, в петък сутринта в един сутрешен блок. Той е кандидат, ще бъде кандидат депутат от листата на БСП, който каза, че с хората от Добрич мислим еднакво. Аз като гражданка се интересувам какво значи това мислим еднакво. Дали това е предизборен израз, тъй като ще излезе от името на Добрич, всъщност ще влезе в листите на Добрич, и кои са тези хора от Добрич, с които той мисли еднакво. Дали тези хора са и част от протестиращите? Дали той е готов да работи за гражданските искания? Ето, такива неща ние като граждани можем да правим и колкото сме по-активни и засичаме разликата от преди изборите и след изборите, така по някакъв начин ние ги принуждаваме да работят. Сега да го питайте. Другарците, ето живат от политици, така. Това, което ние правим и до момента, също е вид граждански контрол. Въпросът е да доведем нещата до край. Има няколко писма, които са пуснати и в общината, но кмета на град Добрич отсъства от 2 седмици и поради това има забавяне. По този повод има и ново предложение за обществена среща. Ще дам думата на нашата съгражданка Синтия. Интересуват се гражданите на Добрич, които минават и покрай масата и питат, и нашата група също, по каква причина е била госпожа Николова в САЩ 2 седмици, каква е причината и какви са резултатите от това посещение. За това искаме обществена среща, на която тя да отговори на тези въпроси, и събираме подписка. Едната подписка, тази, която е в дясно, е точно за това. Който желая тая среща, моля да я разпише. Давам. Здравейте, приветствам всички. Ще бъда много кратка, няма да ви отегчавам, тъй като аз от всички възможни каузи, всичко, за което се говори тук, съм много съгласна, че трябва да стане, трябва да постоянствено да приключа с тази тема. Ако вчера някой гледа Стефан Данаилов, човека каза, трябва тия хора постоянно да минават пред парламента. Самите политици не искат спокойствие, защото се успиват.
Това, за да приключа темата, по която говори Пепа. Ние не трябва да се уморяваме и не трябва да позволяваме да бъдем разделени. Но аз ще кажа две-три неща във връзка с един процес, който изключително много ме тревожи, а това е темата за шистовия газ. Призовавам всички, много ви моля, в четвъртък, 4 април, в четвъртък, 12:30, нека се съберем тук за половин час. Поканваме медиите от това място в знак на солидарност с протеста на румънците, които ще протестират по същото това време в Румъния, защото там е разрешено вече на Шеврон да дупчи, да прави проучвания за добив на шистов газ. В София ще се протестира пред румънското посолство, а ние сме най-засегнатия регион, един от най-засегнатите региони с Нови пазар, Русе и Варна. Срамота е, грехота е да бъдем спокойни. Аз няма да ви отегчавам сега, само ще кажа две потресаващи неща, които разбрах преди 2 дни. Едното е, че на 28 парламента гласува разширение на правомощията на Русгеоком, подчертавам Русгеоком, не на Шеврон, за проучване за добив на газ и нефт в целия Добрички регион. Това е като се тръгне от Добрич нагоре към румънската сухопътна граница, точно където Шеврон от другата страна ще сдупчат. Много села са изброени. Аз в четвъртък ще цитирам тия села на всички хора, за да знаят хората да бъдат нащрек там какво се случва. Има подозрение, че Русгеоком вече е купена от Шеврон или Шеврон са платили на Русгеоком. Така че тези, които говорят за руски, американски и тъй нататък интереси, нека да замлъкнат завинаги. Интересът е наш, на хората от Добрич и Добричкия регион и от целия регион на Варна, тук североизточна България, където искат да ни отровят. Няма да се вличам сега в обяснение за ужасните последици от шистовия газ, едно от което само е доказано вече и в Америка, че след 8 години добив на шистов газ, там има земетресения в региони, където никога не е имало и които не са земетръсни зони. А ние сме, освен всичко друго, и земетръсна зона, освен всичко друго не стига водата, освен всичко друго тя ще бъде отровена. Така че апелирам към всички. В тази връзка другото потресаващо нещо е, че това разрешение, то е незаконно, четвърто разрешение за продължение на проучванията, е дадено на 28 декември, на 1 януари е публикувано в Държавен вестник, когато хората все пак някакси се опитват да празнуват. И другото потресаващо нещо е едно съвпадение, това, което и Пепа каза, че нашата кметица е в САЩ. Подозренията са, че тя е отишла по покана на Шеврон, за да й бъде обяснено, показано, лустросано колко е безвредно и колко е полезно. Моля ви никой да не се заблуждава, че някакви инвестиции ще има в региона. Инвестициите ще бъдат само в отрови, такива каквито са и много по-страшни, там където се добива злато. Така че не се заблуждавайте, че ще има работни места. Ще има работни места само за пазачи, вероятно, защото те са високотехнологични методи. Останалото ще бъде отравяне на земята ни и ние нито ще може да се продадем земичките, които имаме, нито ренти ще вземаме, нито ще можем да избягаме. Ще останем тук отровени като и небели мишки. В тази връзка, за да разберем кметицата за какво е била, не твърдя, че е била за това. Нека тя да се срещне с обществеността, да обяви по всички медии тази среща, да обясни къде е била. Ако е била на издръжка на Шеврон или на Американското посолство, защо? Какво е правила? Ако е била на наша издръжка, нека да обясни с каква цел и какъв е резултата от нейната визита. Би трябвало да е някаква инвестиция различна от тази за шистовия газ. Ако е била на свои разноски, не е длъжна да ни обяснява, нека да ни докаже, че е била на свои разноски. Защото се чува, че няколко кмета са там. Моля ви, тук сте ми сложили подписка в тази връзка, че искаме тя да направи такова обществено събиране и призовавам още веднъж всички съграждани в четвъртък, на 4 април, в 12:30, в знак на солидарност с румънските хора, които са също толкова разтревожени, колкото нас. Смея да кажа, че ние помогнахме много миналата година те да се събудят и да разберат. Имаха мораториум, който приключи до декември миналата година. Нека бъдем тук, защото водата ни под нас, водата е обща. Отровената вода при тях, земетресенията при тях ще се отразят и при нас. Благодаря ви за вниманието.
С моето изказване, което ще бъде съвсем кратко, приключваме и ще се отправим към общината. Не се притеснявайте, че целият площад не е пълен. Знаете, в други протести целият площад, целият център на Добрич беше пълен. Това не значи, че в момента като площада не е пълен, хората от град Добрич са се задоволили и знаят, че всичко цъфти в нашата държава и в нашия град. По статистика в един вестник, вчерашен вестник Добруджански, четах, че 15% имало безработица. Безработицата е 50%. Дори някой подсеща, че е повече от 50%. 50 и повече от 50. А тези, които взимат заплата, ги взимат на такива заплати, които някога са давали на робите, за да оцеляват, да могат да работят по-добре. Дори някой взима по-малка заплата и не може да се изхрани с тази заплата. Така че положението в Добрич и цялата област е катастрофално. И всички тези, които са в къщите си, в апартаментите, ние напълно сме наясно, че те ни подкрепят. Така че не се притеснявай, че в момента сме малко хора. Това, че все още никой не ни отразява като протест, ще дойде време, когато ще ни отразят. Имам предвид медиите в България, имам предвид социолозите, имам предвид професори и така нататък. Защото ако някой се вгледа и запише всички тези плакати, които са написани, от тези могат да се написат цели книги, защото по тези плакати се казва самата действителност каква е в България и начина, по който трябва да излезнем от тази помия, която в България е вкарана. Винаги съм го повтарял и няма да го крия, не съм против нито една държава, но съм длъжен да кажа, че в основата стоят Съединените американски щати, Англия, Израел и Турция. Основната цел е българите, този геноцид, който се прави в продължение на 23 години, основната цел е всички млади хора да напуснат по принуждение България, а тези, които останат младите хора, да не могат да родят едно или две деца. С една дума, българите да бъдат превърнати, както индианците в щатите, като някакъв резерват, а територията да бъде ползвана за геополитическа зона за превземане на целия свят. Говорили сме и друг път, това няма да стане. Българите сте с много силен дух. Българите винаги сме доказвали, че можем да вървим напред и можем да помагаме на всички държави. Ние сме държава, която ще примирим злото и доброто и ще се оправим. Бъдете сигурни. Няма да се отказваме и ще победим. Бъдете напълно уверени. Да се говори за лице. Примерно всички да скочим върху кметицата и да кажем, че тя е основната причина за град Добрич. Нали, да бъде в това състояние. Защо съм против това? Не защитавам никой. Няма значение кой е кмета. Въпросът е, че цялата община трябва да работи в името на града. Това, че общината е обявена в цяла България за най-прозрачната община и като най-голям образец, мен това не ме устройва. Ако вас ви устройва, може да си изкажете мнението. Не ме устройва, защото всяка българска община, не само нашата община, трябва да се грижи преди всичко за хората, преди всичко за успеха на града, за просперитета на младите и за всички слоеве на обществото. Какво прави една община? Примерно нашата община. Събира едни такси, събира едни данъци, определени хора, малка прослойка от града, взимат някакви що-годе прилични заплати и оттам нататък какво се получава? Никой не го интересува нищо, а че цялата област Добрич, която може да бъде райската градина не само на България и на света, защото тази земя е една от най-хубавите в света и може и каквото засееш, всички знаете вкусовите качества на доматите, на пипера, на гроздето, всичко каквото се сее в нашата област. А какво е всъщност? Една голяма пустош. Всички знаете, на пръстите ми се редят някакви крупни арендатори с по 30-40 хиляди декара, които са превърнали цялата област в един феодализъм от преди новата ера. Говоря от преди новата ера, защото след новата ера феодализма е в много по-добър порядък. Така че общината, какво ще искаме от тук нататък да прави нашата община? Нашата община трябва да създаде работни места, трябва да мисли как да се създадат работни места. И цялата област, земеделието да стане едно проспериращо земеделие с марка, запазена марка не само в Европа, в
целия свят. Ако тук това се направи като програма, разберете, няма да достигат изобщо работните места. Ще се налага да се внасят работници от чужбина, ако това се разработи. Значи имаме резерви, хиляди резерви. Въпросът е, че не се работи в нито една община за това, което говорим в момента. Така че всички сме запознати. Всички сме запознати. Който и кмет да вземем, за Добрич, за Варна, за който играта да го вземем, от всичкия този период, който ние го определяме като криминален период на развитие в България. От 89-та до сега ние го определяме като криминален период на развитие. Искаме този период да се спре и не искаме кметовете да бъдат вкарвани в корупционни схеми и да им се дават някакви проценти и с това да се унищожава цяла България и всеки град навсякъде. Искаме тази схема да се примахне. Искаме системата да стане в интерес на България и на Добрич. Това искаме. Ако някой иска допълнително друго да каже, да го каже. Браво! България! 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 Трябва да поставим от тук нататък конкретни искания, че задачата на кметството, на кмета и кметския екип, на всички общински съветници, трябва да бъде от тук нататък работни места, осигуряване на работни места. Тоест, кмета да не го хваща сън за това, че той не си изпълнява задълженията за работни места. Или да има един разработен от нас самите протестиращи график на колко месеца, колко работни места. При това положение ние ще имаме реални инвеститори. През тази седмица, разпространяйте и на други хора, ще искаме среща с кметицата, не само с кметицата, с съветници, с цялата община искаме, защото не трябва да се прехвърля всичко върху кметицата, цялата община искаме среща да се обясни. Пак повтарям, въпроса, какво прави нашата кметица в Съединените американски щати, след като те от две години се мъчат по всякакъв начин да отроят водата на България и водата на Добрич. От преди 2 години преди това искаха да отровят земята чрез техните генно изродени семена. Ние се борим, 4 години се борим с протести, даваме си жълтите стотинки да си правим плакатите, защото някой пита, кой ви плаща? Никой не ни плаща, за съжаление. Но ако някоя партия ни плаща, ние няма да откажем, защото партията трябва да бъде част от народа и да защитава интересите на България. Така че, за съжаление, партиите не ни плащат, но ако ни плащат, аз ще ги приветствам. Всички тия плакати сме си ги направили с жълтите последни стотинки, които сме си изкарали. Така че, искам да ви посъветвам да съберете повече хора и когато направим среща с кметицата, ще искаме да я направим в общината, в голямата зала, където се съвещават общинския съвет, да дойдат много хора и да обясним какви стратегически, икономически предложения правят щатите към Добрич. Интересува на този въпрос конкретно, защото аз се занимавам от 3-4 години по тия въпроси. Единственото, което щатите са искали, как да изгонят българите, друго нищо не са искали до момента от България. Така че мен ме интересува живо като гражданин. Като гражданин ме интересува живо какви ги прави нашата кметица в Съединените американски щати под тяхно служебно искане. Това е въпрос, който се отнася не само за Добрич, това е въпрос за цяла България. Ако имате желание, призовете повече хора, не знаем кога ще бъде срещата, защото не сме се уточнили. Да запитам и Десилица Николова на мнение. Когато първи мандат, когато стана Детелина Николова кметица, казал и обеща, платформата й беше такава, че тя ще се създаде нови работни места, ще направи града процъфтящ. Но както виждам, лично мен в Добрич ме няма от 10 години. Виждам, че Добрич не е това, което е бил преди 10 години. Ето, наскоро се връщам в България, в Добрич, и гледам, че Добрич
абсолютно напълно е унищожен като град и като хора. Останали са само възрастни хора. Къде са младите хора? Искам да я попитам за това, което тя обещаваше, че тук ще има работа, че тук ще процъфтят нещата в Добрич.